Ами да, това ще му мисля. Къде ти топката? Айде. Фродо? Айде, Фродо. He has very a lot of energy. He wants to play if he wants. It's better for him. If he finds a good home, Oh. yes. Фродо! Ела дай топката. She wants to Дай. talk to somebody just like that. Bravo. Because I can see on all the houses, all the dogs have got a chain, you know. Here in the villages, yeah. And I don't, Yes, I hate that. you don't want him to give to someone and then they tie him to the chain and make him live outside all the time. Представя се, че ако го дадат на някой, може да го вържат. Топката. Топката го мисля. Да, Ако ще го вържат, няма да го Браво, аз браво. знам, че няма да дадеш някой, Не. който познаваш. Ще го дадеш само сега, където ще го обичаш и ще го... За Фродо ли говори? Топката. Аз не искам да съм тръгва от него. Топката къде? Аз искам да намеря място, което е по-добро от мен. Фродо, Топката. Донеси топката. Донеси топката, Фродо. Виж, за да разбереш, Фродо, донеси топката. за да разбереш защо мисля, разсъждавам така. Значи, когато останах сама с дъщеря си, аз знам колко е трудно да загубиш човек, който обичаш. Аз съм научила, някакси съм правила така, не да му обича, да му уважава, да му... Но не да му обича с мисълта, че един ден като се отиде, не ще да Фродо, фу! Най. Фу! Най! Изчезни! Изчезни оттам веднага! Изчезни! Разбираш ли? И затова сега ние със аз не съм чула от нова година. Но когато имате нужда, тя ще ми се обади. Разбираш ли? Ако може. Фродо. Фродо. Мен не ме интересува кое ме устроива мене, крайна сметка. Oh, that's nice. Аз съм сигурна, че тя също мисли за мен, но няма необходимост.